Наско сега, ако беше казал, който има разногласие с мен, си тръгва, това го интерпретирате като жълт картон или направо като червен към вас? Предстоящото и общо събрание. Като червен, защото аз продължавам да имам много сериозни различия с него. Тоест не може да работите заедно? Не, не съм казал това нещо. А, какво казвам? Че продължавам да имам друго виждане за много съществени неща. А, имат ли изглаждане тези съществени неща според вас? Поправими ли са различията? Предстои да видим.